Като психолог ежедневно се срещам с хора с най-различни житейски истории. Едни носят сила, други страх, трети болка, четвърти търсят себе си. И колкото повече слушам, толкова по-дълбоко се убеждавам, че най-голямото богатство на човека е неговото семейство. И не просто онова, което е на документи, а онова, което е дом за душата му. Независимо какво е семейството ни, малко, голямо, традиционно, различно, то е коренът, от който градим нашата устойчивост. Семейството не е идеално място и не трябва да бъде. Това е пространство за растеж, за споделяне, за учене един от друг, а и за прошка. Силата на семейството не идва от неговото съвършенство, а от близостта, от онова чувство да знаеш, че винаги има хора, към които да се върнеш. И точно тук, говорейки за семейството като ценност, искам да отбележа колко е важен изборът ни на партньор. Той определя не само бъдещето ни, но и средата, в която ще живеят децата ни, мечтите ни, а и нашите слабости. Подходящият партньор е не просто този, който е до нас, а този, с когото заедно растем, този, който ни допълва, този, който ни стабилизира, когато животът ни разклати. Виждам колко е хубаво да бъдеш с човек, с когото можеш да бъдеш себе си, да бъдеш истински, без страх, без срам, без необходимост ежедневно да доказваш стойността си. Виждам какво значи някой да вярва в теб и да те подкрепя безусловно и да ти напомня кой си, дори когато ти самият забравиш. И наистина вярвам, че най-голямата ценност в живота на човека е неговия дом от хора, не от стени. И е много важно да знаем, че когато нещо се случи, заедно ще му берем гайлето. И да, каквото и да градим, каквото и да постигаме, то има смисъл само единствено, когато имаме с кого да го споделим.